между... между всеки продукт всъщност представляват и връзки между производствата. Тези производствени връзки могат да бъдат преки, обратни, прави или косвени. Първо ще ви запознаем с правите връзки, които представляват естествения технологичен път, по който се произвеждат дадените блага. Давам пример с хляб и брашно и с грозде и вино. Точно така. Вторият вид връзки са обратни, които представляват при произвеждането на единия продукт от другия, по-късно този, който е произведен, участва непосредствено в производството на първия продукт. Да ви обясня с пример въглища и електроенергия. Ние купаем въглища, за да произведем топлинна енергия, която произвежда електроенергия, но използваме и електроенергия за добива на каменни въглища. Много коректен точен пример. Преките връзки представляват когато първия продукт на производство участва непосредствено в производството на втория продукт. Тоест, това е идентично с производството на хляб, а не с производството на брашно и хляб. Последният вид връзки от отраслите връзки е косвените връзки. Това са връзки, при които участието на един продукт с данното на друг е посредствено. Те могат да бъдат в различна степен и това зависи от междинните продукти. От първа степен това примерно са при пшеница, брашно, хляб има права косвена връзка от първа степен, докато при памук, плат е, и рока е от втора степен. Следващия проект, който сме направили в нашата презентация е за помеждучния продукт. Промежуточния продукт или междинното потребление, производствено потребление, което е част от производствения продукт, което остава в сферата на производството за продължаване на възпроизводителния процес. Следващия и последен слайд е за крайния продукт и общия продукт. Крайния продукт, това не е въобще крайния продукт, това е продукт, който напуска сферата и се, се пуска да производство в основни 4 направления. Това са наравното това потребление, натрупване на експорт и управление и обрана. В крайния продукт не се включва междинното потребление. Следващото е за общия продукт. Общия продукт това е обема на производство за една година, който е сумно промежуточен продукт и крайния продукт. А сега ще начинаме наглед. Да, ще го представим наглед, като ще казах, както е. Ще изобразим порталите. Много интересна и много важна тема. Благодарим на проекта, че е тогава, да се подготвили. Извините, са много хори. Много добре представено си. Кик сега това е производителя. Кик сега е производител на друг продукт. И Кик сега е производител на продукт, като хикс е това е брашно. Брашно. Хикс 3 е мляко. Мляко. Не е мляко, мляко. А хикс 5 е отделен материал. Това ще го покажете. Имам предвид, трябва да си има още една колонка, хикс 1, което да е много брашно.
Тук е X3, което да е вляко. Тук е X5, което да е дървен материал. За да го видят колегите и да разберат, че това нещо стои не само като ред, а то стои като колона. По същия начин хляба, освен че е X2 като колонка, то ще стои като X2 и като ред. Да добавим дървен. Тук ще е X1. Тук ще е X3. Тук ще е X5. По същия начин добавете и коригове. X2. И тук ще е X2. Това става. И това цялото е пърша, първи квадрант. Това в новото правило, върху квадрант, а между разходите връзки. Да, фактически да ни посочите откъде до къде е първи квадрант. Значи ето от тази точка, от тази, всичко, което влиза вътре, е първи квадрант. Да, ето тук вече ни идва втори квадрант, който е който представлява крайния продукт на доставчиците, който не се продава на производителите, а в свободния пазар на потребителите. Примерно X1 е произвел 2 тона брашно и продава 1 тон и половина на този, който произвежда хляб, и на свободния пазар остава половин тон брашно за примерно, т.е. брашното може да продаде и на производителя на палети, защото производителя на палети има стол, ресторан, където си храни работниците и там в стола също е необходимо брашно. Да. Логично, нали? Обаче ти, мисълто, извинявам се, че е прекъсвам, обаче няма смисъл, защото в стола директно купуват готов хляб. От този, който произвежда хляб. Да, но има и храни, където се добавя брашно. Да, момичето да мога да ни го кажа. Шалалка. Примерно. Да, пили фрикасия, примерно, където се използва. Да, ще бъде фрикасия. Ако в четвъртък на обяд се предлага пили фрикасия, значи трябва да има брашно. Да, ще бъде. Тоест, този крайен продукт се обозначава с Y. Така. Трябва ли да пишем някакво връзкоч с Y? Ами хубаво да покажем на колегите. Да, бръкнете още една черта, да се види ясно колоната на Y. Надолу черта. Да, да, само да продължа малко. Съответно, производителя на палети X6 влиза в производствен доплер с производителя на брашно X1. И там ще е какво ще е? X1-6-2. Да. От X6 трябва да влезе. От X6 не потига. От колонката на X6. Там, където натиснете вече и... Да.
Тук. Колегата Тарас. Хикс е едно ще. Да, да. А там какво ще е сега? Там е става Тигре. Едно ще е едно скетче. Само едно. Или да, само едно. Или кепа. Екстра, добре. Значи това е технически, както колегите ни обясниха, това е пари квадрат, квадрата на производственото потребление. И там ние имаме само връзки между производителите. А когато вече излезем в колонката на Y, там вече имаме крайно потребление, както колегите ни обясниха, да речем брашно за домашни цели. Ето ще се приберете при баба си, тя ще реши да ви направи мекинци, ще си вземе брашно, ще го внеси и така. Останали да представим и третия пазари. Вакант. Третия член на програма се изобрази ЕМ, който представя печалбата от производството, В, което определя заплатите на персонала и А, амортизацията на машините за производство. Да, това се включва в тази таблица, която сега се включва. Отбележете го с едно ограждане, да речем започвайки го от тази точка, ето това са 4 координати, оградете го да го видят колегите. Така. Така, какво казахте? Че трите стойности печалба, амортизация и заплати са равни на крайния продукт. На крайния продукт. Сума, само ще сложите по една сума от двете страни. Сума, ония знак за сума. Не. Да, точно така. Така, обаче от тази, от тази страна. И там стоки. Ляво. Как слушате с това? Добре, изтрите, бе, там имаш някакви кавища. Има от друга математика. Да, нямаш, бе, нямаш всичко, не бе. Благодаря. Продължавам на тези. Изтрити го, излайка, пишете на малко сума, сума и не. Няма да прийти. А, да, точно така. Все колега. Ами, това е това за нас. Да, по максимално просто разбираем нашето за пострадане. Добре. Само може би да кажете, че фактически още веднъж да обърнете внимание. По редовете, продуктите вървят като производител, да, на суровини, материали за, за другите отрасли, които са посочени в колонките. Да, а тези, които са в колонките, използват техните сурови продукти, така да се изразва. Точно така. А за производството на техните крайни продукти, които достигат на потреблението. Но това, което е най-важно, което колегите не подчертават, че фактически един продукт се записва както по реда,
по-хлоната. Тоест получава се едно непрекъснато засичане, едно балансиране на производството. Имаме производство, веднага някой го потребява. Някой потребява, това означава, че преди това някой му го е произвел. Да. И това нещо е отбелязано в тази матрица на недозрастни деца. Перфектна работа. Да.